Казват, че от хиляди години вълните теглят смелите мъже към себе си. В безкрайното, безбрежно синьо плават техните стремежи към неизвестното. Дълбоко в него са скрити мечтите им. Някои останали завинаги там, пазени от достолепните стражи на морето. Какви легенди пазят Маслен нос и Тюленовата пещера? Къде е входът за тунелите, водещи към несметното богатство на Вълчан войвода? Тръгваме по следите на техните истории с надеждата морския вятър да бъде благосклонен към нас, за да запалим свеж в единствения подводен параклис у нас. Високите стени на носовете на Черно море грижливо пазят митове, легенди и предания. Зад вратите на царството на Посейдон са заключени стотици истории, някои от които остават незавършен разказ, а други все още не написан. Оставяме света Галина в прекратката на морето. Тръгваме и вече знаем, че тя ще ни завръща. С усещането за черната пръст в шепите ни и едно обещание. Морето да отнася със себе си единствено мъката ни. Археолози са по следите на мястото, където е бил построен един от големите манастири в Созополския регион. Името му Христос Спасител дава названието и на полуостров Хрисосотира. Близо десетилетие продължават археологическите проучвания, разкривайки една от най-големите базилики, разположена на нос Червенка в град Черноморец. Носакин събира хиляди истории за Свети Никола, за ранно-византийската крепост и подводния град Акра, за паметта на смели. В закъснялото лято на август край извития като персийски меч Акин остават много тайни. Затова морето все още има нужда от разказвачи. В Приморско разказват легенда. Тя гласи, че преди Одисей да се отправи на своето митично пътешествие, той преминава през светилище на Черно море. Свещеното място е разположено върху един от малко познатите носове по българското Черноморие. Той ни отвежда до най-голямото праисторическо мегалитно светилище на територията на България. Грижливо пазен от високи крепостни стени, в най-стария град на българското Черноморие все още личат следи от стъпките на онези, които от антична древност го наричат град на спасението. Старият град на Созопол е разположен на нос Камни, който се явява и най-северната точка на полуострова. Минути преди вечерния здрач да покрие морето, тръгваме по стъпките на древни цивилизации, оставили следи от пътуването към последните си домове. Надгробни могили, издигнати на един от най-красивите носове на Созопол. Там все още се говори за историята на младата красавица Хела Шрьодер. Очевидци разказват, че младото момиче седяло върху една от скалите, загледана в спокойното море. Изведнъж обаче се изправила вълна, заляла скалата и отнесла момичето навътре в морето. Тялото й така и не било намерено. Години по-късно Христо Фотев, който прекарва летата си в близкото село Равадиново, след като чува историята, написва едно от най-красивите си стихотворения.
морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега. Едно момиче, ах, едно момиче, морето не изхвърли на брега. Остана само кърпата позната да се прелива с белите вълни. Момичето обичаше моряка. Моряка всички хубави жени. Гледайте документалната поредица на Movie TV «Стражите на Черно море» с автор Магдалена Тодорова.